Човек с достоинство. Защо да търся връзки и познати? Не се подлагам аз на унижения. Та мен ми е достатъчно, че тати е мъж с най-високо положение. Именителен и винителен падеж. Режисьорът либретиста съжали, оперетата прибързана прокара, либретистът режисьора съжали и дели с него братски хонорара. Изповед на нещатния хуморист. Питаш ме защо съм тъжен и защо така ли не е. За това, че пак съм длъжен с глупости да те разсмея. Тиха вода. Не служи си той с закани. На мравката път не минава, но своите излишни романи по пет пъти все преиздава. Как се роди една детска повест? Своята повест некадърна, в детска повест той превърна. Критиката я пригърна, не едно дете посърна. Кой както я нареди. Едни се издигат със своите успехи, а други пропадат със своите грешки. Той няма си собствени свои успехи, зато и се издига чрез чуждите грешки. Трактовка на една постановка. По форма тя е възрожденска, по изпълнение студентска. Тя свързва старчески традиции с най-момчешките амбиции. Сказание за Атила. Печатът е велика сила, това е знаел сам Атила, зато и помествал своите речи с цяла страница портрет във всички вестници наред. Ликът ти, щом се появява във вестниците всеки ден, той лесно се запаметява. Ти ставаш роден, популярен, ти ставаш обич обграден, ти ставаш просто легендарен. Разбира се, ликът ти трябва да бъде весел и красив, та вярата да не отслабва за бъдния живот щастлив. Но ето, някакъв си фотограф, незнайният берик, направил страшен гаф, заснела тила със свъсен грозен лик.